И здравейте, хора, съм се отдаде и днес ще ви покажа нещо Майнер Търтъл, как да си направите. Така, на Майнкрафт 1.8.1 версия. Така, нека сега да създадем един нов свят и да ви покажа как се прави. Самия Майнинг Търтъл е супер як. Почти никакво време не изисква. Изисква само един команд блок, копче. И това е. Само това ви трябва за това нещо. И всичко друго е готово. Наготово ви е. И нека да ви покажа как става. Вали, чакай сега да се включим Майнкрафта, защото цял ден ще ми зарежда Майнкрафта. И да. Чакайте малко, като ми се включи Майнкрафта. А, не, няма смисъл. Така, това дали. Вижте колко много уръл има. Shadows. Махаме. И тук пишем YouTube. Така. Креатив. Читове. И Create New World. Така. Така, нека да гледате само Майнкрафт. Мисля, че сега виждате само моят Майнкрафт и нищо друго. Чакайте малко. И рано. Така. Сори, че си пише с приятел, но както и да е. Така. Нека. Ей, покажи как става. Чакайте малко. Ей, сега се връщам. Така. Връщаме се. Чакайте си го направя вече, защото много ми лаги нещо в Майнкрафта. Така. Сега, резултат, ще ви трябва една команда, ще има в описанието един сайт, от който ще вземете командата, ще я копирате по-точно. Ето така се прави команда блок, така се гива, така да си го вземете. Така, пишем командата и цъкаме това бутонче тук. И както виждате, започва всичко да работи. Ние сме майнкрафтъри, всичко работи. Така. Bread Engineer. Turtle in Minecraft by Bread Engineer. Така. Така, сега. Тия вече ще не са ни нужни, команд блока ни. Майн. Така, за да стане това нещо, нарочно не съм пуснал само Майнкрафта, да гледате. Иначе, хора, това беше грешка, без да искам го направих. Така, когато цъкнете тези две табелки, ще ви се появят яйца. Ето това и ето тая. И взимате табелка. Мене, тъй като може да ми лагне и то доста, и да не ми се получи абсолютно нищо, затова аз взимам по един стак яйца. Видяхте как ги правя, яйцата по един стак. Така, сега, нека да ви покажа как работи самия Майнинг Търтъл. Само да слезнем на ниво 11, някакво по-голямо ниво, само да видите как бързо копаме направо машинки. Това мисля, че е доста лесна команда. Е, не е точно. Ако не можете да копирате командата, ще ви е малко трудно, ако не знаете как се поставя. Значи поставя се с Ctrl и V. Командата не може с дясно копче, знаете как. Натам. Така, нека да изпробваме. Така. Дейте сега. Ето го самия Майнинг Търтъл как работи. Ето. То копае. Тук има два чества, в които си събират всичко. Но и във вас може да отидат някои неща. Ето диаманти. Диаманти намери Майнинг Търтъл. Ето и тук още диаманти. И...
няколко се изкопаха диаманти, но някои не се изкопаха. Гледайте как самия малък търтъл работи. Това е много яко нещо, според мен е супер. Кефи ме, буквално. Това нещо много ме кефи, мисля, че и на вас ще ви хареса. Тъй като аз като го направих за първи път, ми беше супер якото. И така, както виждате, без мод, без абсолютно нищо, само една команда. Всичко се получава идеално. Ето. Сега ще гледаме докато не спре да копае. Добре, тук тази голяма дупка трябва да се очисти. И... Добре, нека да гледаме той докъде стигне. Добре. Айде да скочи да е. Хора, виждате какво става с Майнкрафта ми. Бърпа се. Но както видяхте, това самото нещо работи. И да, но яко, нали? Супер кефи, защото се е като цяло много ме кефи. И да, ето го, самото нещо как работи. Копай си, виждате какъв дълъг тунел, чак от там до тук вече стигна. И още ще копае, което ме изненадва. Така, гледате как копае. Просто вие стоите и го гледате, колко красиво как копае. Значи, мисля, че сте разбрали нещо от този клип. Ако не сте разбрали, ще има... Ако ви е харесала такова командата и Mining Turtle как работи, дайте палче нагоре. Ако не разберете нищо от моя клип, в описанието ще има клипче за самото нещо, но не е на български език. Знам, когато... Ако някой иска да се здобие с това клипче, ако нищо не е разбрал, може да пише в коментарите и ще му го дам сайта, за да може да види какво човека показва и какво прави той всъщност. Ето тук събира трябвате. Цяло, не много неща са събрали, защото доста грава опадна. Но диамантите, ако си влезнете после, диамантите се обирате, обирате си рудите, където са останали, обикарате я така и си взимате всички камъни от земята и другите работи и всичко е окей. Така мисля, че това е за този клип, за самия Mining Turtle. Второто, което искам да ви покажа за този епизод, искам да го покажа обаче... Не знам дали нещо ще ми стане с World-а. Затова ще ви го покажа някой друг път, дали ще има един епизод. Ето на този World, аз съм си го направил, съм се развил там малко. И нека затворим шивания Майнкрафт. Много ви харесва клипа, абонирайте се, дайте палец нагоре, ако ви е харесал самото клипче. И чао!